Здравейте потребители на YouTube, аз съм Крафтър и днес съм решил да направя ревю на Galaxy A GG и така. Нека така и те да кажат здрасти. В момента в сървъра сме 3 човека. Да, може да се зачудите защо нямам ранг, разни такива. И в момента ще ви разведе и спауна. Ето сега ще ви покажа TNT Games. Той е бъгнат, трябва да се фиксне. Има някакъв бъг, ще го затворили. Отиваме на LARP Survival Games. Ето, те са и 14 общо вида. Имате голямо разнообразие да си избирате един от всичките. Така, аз джойнах в един от тях. Ето, тук изчаквате да съберете хора и въпускат. Отивате до тези честове. Ето там. Отваряте ги и си взимате неща. Има брони, храна, мечове. Не са много силни, има каменни, желязни, има понякога златни брони, но основно са кожени. И ето тук е да ливнем лобито. Продължаваме с следващите ларпове. Отиваме на OITC. Така. Ето тук максимум е 12 човека. Тук е Kills, Lives. Така. Продължаваме напред. И Spliff. Ето тук сме на Spliff. Ако някой не знае какво е Spliff, то ви пуска в една арена, в която всеки има една диамантена лопата и трябва да се борите другия долу. Те са снежни купчета, такива наредени, и когато почвате ги чупите и който остане последен, нещо това като е игричка, много забавна, който остане последен печели. А който падне долу във водата е елиминиран. Така, отиваме сега на 1v1. Ето тук, можете да си правите 1v1 аренки с някой. Така. И отиваме на Infected. Ето тук. Сега отиваме на Enderlar. Ето ги двете лобита. И кой още остана? Kit PvP май не бях, да, на него съм бил. Ето тук. Така, за да ливните, напишете Kabaliv. Така, това е на английски, аз ви го превеждам. И ето го Kit PvP, Kit Battle, Join Sky PvP, click to Join. Така, цъкате и джойнвате. Ето тук апгрейдвате си, взимате си меч и почвате. Където имате си шоп за някакви... Значи при всеки кил се събират токени. С тези токени отваряте шопа и си купувате едно от тези всичките неща. Това е Kit Selector, дава ти меч. То ми даде гъбена супа. Гъбена супа ми дава. Виждате, арената е доста оригинална, на мен доста ми харесва. Тя се е направена от 4 части, джунгла, пустиня, тук е направена с гъбите, не знам как се нарича, и леденото. Така, сега от тук ето отстрани имате табела Kit Battle, Leave, Click to Leave и излизате. И друго за сега няма какво да ви покажа. Ако има някакви нови ларпове или нови мини гейм, ще снимам да ви ги покажа. И това от мен, долу в описанието се напиша IP-то на сървъра, ако искате да джойните. И това е от мен, до другия път.